вечер. След слънчевото и топло за средата на декември време днес, през следващото денонощие температурите ще продължат да се повишават. Заради пренасещи се над страната топли въздушни маси от югозапад. В понеделник сутрин температурите ще бъдат между 0 и 5 градуса. И докато в равнинната част от страната мъгли отново ще влошават видимостта, то в планинските райони утре през деня слънцето пак ще е много щедро. Максималните температури ще бъдат между 10 и 15 градуса, по-ниски ще остават в местата с мъгла. Положителни максимални температури утре както в планинските курорти, така и по най-високите върхове. Времето в планините ще бъде предимно слънчево с доумерен югозападен вятър. Подобна на тази в нашата страна ще бъде обстановката и в останалата част от полуострова. В планинските райони предимно слънчево, а в равнините мъгливо. Значителна ще бъде облачността само по Адриатическо крайбрежие, но ще се задържи без валежи. Над Италия и по-голямата част от Средиземноморието също ще бъде слънчево. На запад обаче, към Португалия, Западна Испания и Северозападна Франция ще има значителни валежи от дъжд. Ще превалява и на места в Германия, Дания, южните райони на Норвегия. У нас и през следващите дни ще продължи. Значително по-високи от обичайните ще бъдат температурите в планините, в Предбълг, а през втората половина от седмицата и в североизточните райони. Дневните стойности ще достигат на места до 15-18 градуса. След слънчевото време, което се очаква в голяма част от страната идните дни, в събота лъчността ще се увеличи и има изгледи за валежи, за сега слаби. В дните до събота обаче, сутрин, по поречието на Дунав, в котловините и на места в горно-тракийската низина отново ще бъде мъгливо, а от ден на ден мъглите ще се задържат все по-дълго и температурите ще остават по-ниски. Такава е прогнозата за приятел.